те се борят да оцелеят в една единствена игра. Всички те се борят в тази невероятна игра. Някои хора ръководят тяхната съдба. Дали ще оцелеят или ще бъдат поредните паднали? Дали аз ще оцелея в тази невероятна игра? И здравейте всички, които гледат това видео. Вие гледате Ванка ТВ, аз съм Ванката и снимам за пръв път от поне някъде месец и половина, защото сега ще ви обясня, докато сме в лобито на Детрон. И е време да ви обясня, че вече съм с премиум акаунт и ще може да гледате моите клипове в различни премиум акаунт сървъри, като например Hypixel и така, да не споменавам други. И в момента играя в HiveMC, ще играя Detron и нали бях тръгнал да ви обяснявам защо не снимам. Просто съчетавам ученето с снимането на клипове и просто не ми остава никакво време да снимам. Просто в февруари и януари винаги са ми най-напреднати, защото втория срок започна. И се надявам да гледате отново моите клипове. Чакай. То само май един гледа моите клипове. И това е тип пича, който си смени името от не знам какво, но беше преди Калибор или нещо подобно. Им благодаря, че гледа моите клипове и коментира и се е абонирал за мен. И да продължава се така да ги гледа. И да пише коментари. И аз ще отговарям. Също така ще го попитам дали може някак да ми помогне да си въздигна канала, защото имам само 15 абоната някъде. И трябва да станат повече. И ако успее да ми помогне, или другите от вас, ако успеете да ми помогнете, ще съм много благодарен. И така, започва великата игра. Ето, започнахме! Няма се фана на този номер. Оп. Оп. Чакай. Абе, не, бе! Моите яки паркур умения. Но аз ще се справя и ще стигна и ще победа той, който ръководи съдбата на Пенчо. Ванчо ТВ падна. Добре, така продължаваме. Няма да се отказваме. Чакай. Аз съм спектейтър. Аз все пак продължавам да тичам. Айде, тичай. Не. Просто съм много зле. Ще летим. Летене. Ето тук някъде на мапа ставаше един много голям екшен. Ето го екшена. И падат блокчета от небето. Ето падат пак блокчета. Това сигурно трябва да е сняг. Не ги знам скриптовете на тия яки сервери. Опа. Тая замина. О, някакво сте бе. О, има още хора. Ето ги. Те идват. Това не беше предвидено да се случи. Добре, хора, давайте! Вие можете! Айде, опа! Сега, не дейте да се отказвате! Ще продължите! И няма да се отказвате! Айде, давайте! Нагоре! Да победите ето оставе да го победите! Гудъфъста пъца нещо си! Да го победите и това е лед, това е висулка. Айде всички, идвайте. Вие ще ме следвате, а аз ще ви ръководя. Хоп, айде всички. Не бе, аз съм водачът. Това май трябваше да ни убива. Така, can you do it? Yes, do it. Yes, I can do it.
Телепортация. Така. И пристигнахме. И ето! На първо място някой... Чакай, на първо място е някакво момиче Хакитури. На трето място е Фофорт Ферди. И на второ не видях кой. Сега е време да си избереме карта и да започнем отново играта. И така, върнах се. И сега сме от този, който ръководи съдбата. И явно защо има някакъв тук при мен. Така, аз ще натискам Melt Ice and Food Area. Добре, натискаме този бутон и пробиваме всички... То на къде е побегнал, бе? То нещо си търчи напред-назад. Аз явно ще трябва да спра всички хора, защото и в Roblox има Death Run. И може би следващия ми клип ще бъде на Death Run в Roblox, защото Death Run е яка игра. Така, сега, ето, Death Run, Hive MC Creation. Това значи мъртво тичане. Не знам какво значи. 5, 4, 3, 2, 1. И се започва. И натискаме. Лайка, бос. Добре, ти ще натискаш този бутон. Аз отивам ето тук горе при тоя. Елате. Какво? Убих ли един? То са ни е пребил. Хайде! Не, просто нямам думи. Ей! Що си никой от бутоните не работи? Айде бе! О, не. Използвай това разумно. Използвай го разумно, ти казах! Той изобщо не знае какво прави. Нито пък аз не знам какво правя в момента. Натисни бутон! Натисни! Ой, лайка, бос. Айде, бързо. Айде, някой ще мине ли? Аз се прецаках. Айде бе, минете бе. То бутон не работи, бе. О, лайка, бос. The next stage. Бързо, ти трябва да ги фанем! Чай малко. Тук какво става? Изненадваща стена. Чакай, тая не умре ли, бе? Тая умре май по предишното. Чакай, колко кила имам? Имам 10 кила. Ама много съм добър. Не. Това сега трябва да ги пребие тук. Не дей. Използвай го правилно. Виж колко много хора идват. Значи, ще чакаш. Тия сами умират там, бе. Мили боже. Не, бе, човек. Използвай. Този е много зле. Добре, сега ще трябва. И бихме ли? Кажи ми, че сме били. Кой би? Аз не съм от един от тия. За жалост. Но другия път ще разбия всички. Направо ще ги разпоръчения. Направо ще бъда на първо място и на 15-то и на 16-то и на което и там да е. Там още 100-но. Не на 100-но, бе, на първо ще бъда. И така, дами и господа, отново сме такъв водач, който избива всички. И отново на същия мап. Много ми се искаше да сме... Тия там какво правят, бе? Изчезнаха. Магия. Така. И ще гледам дано тоя Hugo Jumping 300 да е по-добър от оня с бялата шапка, защото с бялата шапка ужасно много ме прецака. Друг път няма му се доверявам. То не че аз му се доверих, ама това е друг въпрос. Ето почва. Death Run. Hive MC Creation. Някакъв пише в чата. No. It's time for the beginning. Аз говоря добър английски език.
А какво? Не успях да убия нито един от 1 милиард човека. Така. My turn! Ей! Добре, няма да се фаща на тоя се знае, че ще бие. Сега като минат всички. Експлозия. Какво? Това не е хака, ма изобщо. Ма ги използвай ги разумно, бе! За къде бързаш? Какво? Разгледето, успях да го нацепа. Тая, ако използва любимото ми гигантско зомби. Нали използвах бутона? Не е любимото ми гигантско зомби. Екстрелване. Грейв мистейк. Сега ще видите една мистейк. Бързо. Тичане. Много съм добър. Много съм як. Успях двама да убия. Само ги нацепвам, всички ги троша, направо ги правя на скъде. Оня не успях ли да го убия, бе? Да, бе, те верно имат по 2 живота. Какво? Това изобщо не го бия в паркура. Чай малко, аз сега връщам ли се? Не, отиди си натам, отиди си. Къде с другите? Остава само един, който аз ще бъде убит. Аре, бе. Вау. Не, един финиширал! Прецаках се. Яката. Умри. Така. Айде бързо. Да, това е хак. Стойте си там, сега ще видите. Стойте, бе. Аз натиснах бутона, тия стоят още. Добре, това е най-умната игра. Той го убивам го вече за 3-ти път. Не го натискай! Поне успя да бутнеш един. Не може да се метла. Метни се! Не. Искам да ида и там при тая река. Вау! Оня със зеленото го убивам за 3-ти път. Това хакерство ли какво? Как можеш да си стреляш напред и да се върнеш? Ето, аз сега не мога, ето. Ето, гледайте. Чакай, мога. Не мога, ето. Това е хак. Това е хак. Това е невъзможно. Добре, с хакерите другия път ще се оправяме. Благодаря, че гледахте моето любимо клипче. И надявам се и другия път да ме гледате. И искам да ви питам едно нещо. Или да ви питам, който гледа клиповете, да запише в коментарите дали лагва клипа или дали не лагва. Ако лагва, да напише да лагва, ако не лагва, да напише не лагва клипа. Добре, или пише там нещо за лак или така нещо подобно. Така, благодаря, че гледахте моя клип. Абонирайте се, коментирайте и чао!